Фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стоян Петков и се намирам в студийния комплекс на FanFolk TV, където преди броени минути приключиха селекциите за тази годишното издание на Детски пирин фолк и категория Изпълнителско изкуство, част от 30-то юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал Пирин фолк Сандански 2022. След броени минути в днешното издание ви срещаме с селекционното жури, за да обобщят какво чуха и какво видяха през тази година, какви са тенденциите в музиката, която предлагат всички участници и какво предстои да видим на сцената в Летен театър град Сандански, предлагам да разберете следващите минути. Фолклорна усмивка. Приключи селекционния ден, посветен на предстоящото издание на Детски пирин фолк и категория Изпълнителско изкуство. Пред нашата камера е Гуна Иванова. Здравей! Здравейте, драги почитатели на новаторската песен и на пирин фолк. Да обобщим в няколко изречения. Днес селекционното жури какво видя и какво чу? Много интересни неща в интерес на истината. Ама много интересни неща предстоят. Така че обединете се от цяла България и елате да ги чуете на Пирин фолк Сандански. Направо да кажа, че аз на моите 100 години 200 пъти съм го повторила. Имам какво да науча от днешната селекция от най-малките, от децата. Най-малките, най-добрите. Защото за едно дете отговаря вокален педагог, музикален ръководител. За едно дете се грижат и родители, впрегната е много енергия, много мисъл. И действително децата показаха и дадаха всичко от себе си. Отделно е това, че много-много приятни гласове имаше сред децата. Имаше много хубави неща и от изпълнителските. Интересни неща има и от авторските песни. Заповядайте да ги чуете. Добре, в доста положителна нотка така открехнахме кулисите на днешните селекции, които приключиха. Да разбирам ли, че са малко по-завишени изискванията и очакванията, предвид, че се намираме в навечерието на 30-та годишнина? Ами, искам да дам един съвет. Нека да не звуча като Цербер, нека да не звуча като, че голямата работа и все критика, но онези, които се явявате с авторска песен, моля ви, Търсете и темата, търсете и мелодиката, търсете и авторите на текстовете. Текста трябва да има тема. А мелодиката също трябва да е, да има и ритъм. В крайна сметка, интересувайте се между ваши колеги, ще се явяваш ли, с какво ще се явяваш. Селекционирайте мисли. Пък ние ще селекционираме песните, да. А може би една препоръка към всички, които са тръгнали към следващото издание след приключване на юбилея. Те ще гледат репортажа от селекциите и ще гледат и фестивала, но все пак да апелираме да се внимава и следващата година какво не трябва да допускат като грешка. Ами, не знам. Току-що казах, че децата има на какво да ни научат или децата на много неща ни научиха. Просто нека всеки да не се взима за номер едно. Нека да се посъветва с един текстописец, с друг текстописец. Нека да се посъветва с един аранжор, с друг аранжор. Даже ровете и в минали издания, търсете, но търсете стойностни неща. Уважавайте пирин фолка. Все пак пирин фолка е една от най-авторитетните сцени на българския фолклор. След като мине пирин фолка, онези, които не са участвали или не са одобрени, махват с ръка: о, какво е пък това, моето място не е там. Да, да, ама преди това всеки, и ти, драги ми зрителю, който сега ме гледаш, певецо, и ти си пожелал да бъдеш там, но нещо се е случило, не си бил. Ами, уважавайте го и ще бъдете. Имаше много хубави песни. Много ни беше трудно да изберем, примерно от 30, 10 или от 40 или 50, 10, които бяха така... То всички са хубави, знаем, че за всеки един е вложил страхотен
труд за да се направи един продукт, знаем колко е сложно, колко работа, колко време изисква всичко това нещо да се направи. Винаги е така, ще ми се на мене специално всички песни да влезат, обаче има регламент, трябва 10 песни, може би някои ще останат за до година да имат възможност, но това е пиринфолк, така е било винаги. Мисля, че има хубави песни, които ще останат във времето и ще се запеят. Това е най-важно за фестивала. Имаше разнообразие като ритми, разнообразие в текстовете. Сега вече там на сцената на пиринфолк, как ще се пресъздаде и облече всичко, то зависи вече от самите изпълнители. Райко, какво видя в категорията изпълнителско изкуство? Доста цветни пъстри бяха участниците. Да, много интересно беше. Имаше и много млади, имаше и някои, които така на средна възраст, които пък много добре също се представиха. И групи имаше, които представиха песни. Интересно беше младите, най-малките, които бяха. На мен беше интересно, защото аз не съм участвал за първи път. Така оценявам толкова млади хора, млади таланти. Аз знам с какво вълнение си излиза на сцената. Тук е едно, но там на сцената на пиринфолк знам какво е вълнението. Просто това е една подготовка за този голям форум там, който предстои. Аз мисля, че това е пътя и тази година ще бъдат представени много хубави песни от всякакви категории. Нека всички, които обичат, аз знам, че всички обичат пиринфолк, който може да отиде да го гледа на живо, който не, пред телевизорите. За финал на нашия разговор, може би така съвет, препоръка към някои участници, за какво трябва да внимават, или може би пък тези, които гледат сега от малкият екран и ще дойдат следващата година. Първо, ми направи впечатление, че имаше някои текстове, трябва текстовете специално. Когато някой пише текст, имаше текстове, които не бяха писани от професионалисти. Примерно, аз така винаги правя, аз имам такива случаи, когато съм си писал текст, но винаги се съветвам с... Отивам и давам текста в случая Надежда Захариева, аз и на нея съм носил и се казвам това нещо харесва ли ти, какво мога трябва да поправя на това нещо. Винаги се съветвам. Съветвам ги и тях, когато правят такова нещо, да се представят на някой утвърден текстописец и поет, ако трябва да се направи някаква поправка. Аранжорите имаше много хубави неща, много хубави като аранжименти, като музика. Някои бяха малко по-далече от характерното звучение, което се изисква за македонска музика. Там, може би, имаше пропуски, които бяха, така не бяха оцелили точно изискванията на фестивал, иначе песните бяха хубави, но, примерно, звучаха по-шлагерно или по-различно от изискванията, които са там. Съветвам ги всички да спазват точно тези изисквания, които се изисква в фестивала, за да могат като дадат песен да има голям шанс да влезат до година или по-до година. Така ги съветвам. Не знам откъде да започна. Ако тръгваме от 30 години пиринфолк, мога да кажа, че всички, които са участвали, организатори особено, те направиха пиринфолк институция. И от тук нататък можем да се върнем какво стана тази година. Тази година видяхме нещо изключително, поне за мен. В детския пиринфолк няколко дует, страхотни, особено този от Хаско. Да не говорим, че имаше и две двойки близнаци. Българският народ казва, че там, където се появят близнаците, обикновено се получава нещо много хубаво, защото това, което правят те, става двойно по-добре. И тези Ивона и Ивана, тези от близнаците от Банско, Рая и Габриела от Шумен, те бяха наистина изумителни. Аз не се съмнявам, че става нещо прекрасно. Да не говорим пък за този дует братче и сестричка, казвам така, защото братчето беше по-малко на 10 години, от Хасково. То имаше мизансцен, имаше всичко. И всички от тях даваха своето желание пиринфолк да стане по-добър. И наистина пиринфолк успя да устои на моди, на влечения, на всякакви такива неща. И той се запази. И за мен това е най-ценното. Пиринфолк е пиринфолк. Когато чуеш нещо, казваш, това е пиринфолк.
И може би за това споменах институция. А един фестивал да се превърне в институция, и то само за 30 години, казвам само, защото не са толкова много годините, това е наистина нещо чудесно. Мога да пожелая на всички успехи, и много здраве, защото това е най-важното. И да не забравят, че от Пирин Фолк това е и един трамплин. Всички, които се... не всички, да, но повечето от децата, които се появиха, вече са звезди. Така че да станат звезди всички. Нека да си поговорим и за категорията изпълнителско изкуство. Доста интересни, пъстри и цветни бяха участниците. Да, наистина от различни краища и от Мадан. Появи се от Мадан, появиха се от Хасково. Ма те наистина това... Добре, идват от един край, в който тази песен не е толкова разпространена, но те те карат да повярваш на това, което ти казват. Освен това, аз казах казват, но повечето от тези изпълнители разказваха. И ние си говорихме с Гуна Иванова, че това са едни музикални приказки. И още по-хубаво е, че те ги правят и ги правят, защото имаше и авторски песни. Те ги представяха по авторска музика. Нали? Няма нищо общо с другата категория в Пирин Фолк, но те наистина разказваха. Искаха да ни убедят, че това е любовта, че това е мечтата и нека да има повече мечти и то сбъднати. За финал на нашия разговор, препоръка, може би, или съвет към участниците, които са се явили тази година и, може би, към тези, които ще се осмелят да дойдат пък следващата година. Ами да гледат тези, които са се явили преди тях, да ги слушат, да гледат и клиповете и да видят колко е важно да правят това, което правят със сърце и от сърце. Защото Господ им дал глас, но според мен трябва да има и душа. Ако не водиш малко от душичката си, малко от сърце, си в една песен, тя няма да стигне до всички. И всички тези звезди, за които си говорихме преди маничко, те пеят със сърце. Те пеят от душа. Те наистина искат да покажат колко красива е тази песен и че те я обичат. Здравей, много съм щастлива, както всяка година, да оцениме новите таланти, новите и изявените за Пирин Фолк 30-ти юбилей. Какво видя и какво чу селекционното жури тази година в категорията за детския Пирин Фолк, категорията за изпълнителско изкуство? Доста от различни краища дойдоха на България, много цветни, много шарени. На вас какво ви направи впечатление? Аз съм още развълнувана, защото току-що приключихме така този етап. Хубавото е, че все повече всяка година Пирин Фолк израства като една институция. Това е не точно институция, това е мястото, където се раждат все нови и нови таланти, които порастват. Ние ги виждаме всяка година. Как порастват, как стават по-добри в пеенето, в професионалното музикално изкуство. Това е чудесно. Съвет или препоръка, може би, към тези, които са дошли тази година, за какво трябва да внимават тези, които гледат от малкият екран, пък които ще дойдат последващата година? Те са няколко неща. Аз като вокален педагог мога да кажа, че това, което Господ е дал на първо място за мен, хубавия глас и таланта, това е, няма какво да спорим, това е незаменимо. Но пък таланта без да се развие в годините, без да се работи с професионалист, с вокален педагог, нали, може да си остане един малък талант. Прави ме впечатление, че деца, които съм ги виждала предни години, сега се явяват пораснали, израстват като гласове, като певци, което е чудесно. Значи ние се създаваме едно наше поколение Пирин Фолк. Добре, препоръка може би към автори, композитори, текстописци? Първо, препоръката ми към певците. Мисля, че тая година има ръст. Доста хора са развили своето певческо умение, но още има работа. Още по-внимателно трябва да се преценява орнаментиката. Македонската музика е много специфична. Да се търсят интересни аранжименти, текстове също. Тази година имам забележка за текстописците. Вие знаете, че аз съм и текстописец.
едни и същи теми, може би всеки се старае, нали, знаят кой е печелил предни години, може би и това влияе, да се търсят толкова разнообразни и интересни теми има, какви ли не в македонската музика, биха могли да направят доста по-интересни текстове. Но това, което сме селектирали, е наистина най-доброто. Също така, интересни аранжименти, мога да похваля аранжори, композитори, много добри, много интересни, различни, включително и международни проекти има, които мисля, че ще изненадат всички гости на Летния театър. Господин Касъмов, директор на фестивала Пирин Фолк, каква е равносметката? Равносметката доста трудно се избират, защото тази година след пандемията вече има по-голям интерес към Пирин Фолк и мисля, че селекционното жури се справи доста добре. Предполагам, че и критерия и изискванията са по-завишени, тъй като предстои 30-я юбилей. Виж сега, да ти го обясна и на зрителите трябва да го знаят. Аз всяка година го повтарям, че това е екипна работа и малко съм разочарован от авторите. Авторите, които трябва да правят хубавите текстове, хубавата музика и хубавите аранжименти, защото изпълнителът се доверява на авторите, а авторите малко така го гледат като претупване. Въпреки, че сме избрали според селекционното жури доста хубави песни, какво ти кажа, има какво да се желая. А при детския Пирин Фолк? При детския децата тази година ентусиазма е винаги на преден план, подготвени, даже ще има доста интересни изненади според мен, защото, както казват старите хора, има деца, които скриват шапката на батковците. Хубавото е, че традицията, магията Пирин Фолк съществува и тази година за пореден път ще видим деца, които отиват в по-горна категория с доста подготвени и на живо и с авторски песни, за което им благодаря и това показва, че Пирин Фолк е жив. Нали? Много хора си го мислят, че това е нещо много дърто, старо и така нататък, а това е, как така, традиция, магия, култура и българина трябва да знае корените си, кое, откъде е и как е роден, създаден и да гледа напред по-положително. И за финал препоръка, може би, или съвет към всички, които ще дойдат следващата година на Пирин Фолк. Значи, за следващата година, като мине фестивала, ще им дам доста съвети и препоръки. Сега гледаме за напред, за 30 годишната. Ще има хубави летни емоции, интересни гости изпълнители, не само от България и от Северна Македония, като гости и много популярни лица. И доста интересни пак лица ще се яват на тази годишната летна сцена на Пирин Фолк и при децата, и при по-големите. Успех и късмет тази година, господин Касъмов, на 30-ят юбилей на Пирин Фолк и наистина да го запишете в историята и да бъде на това място, на което трябва да бъде. Еми и аз така се надявам. Мисля, че като цяло, като организатори сме се постарали, въпреки че е тежка година, нали? Нищо, че пандемията, както казват в кавички хората, отминала, не е толкова лесно, но ние се справяме и интересно ще, много интересно. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да се абонирате и да го гледате отново, как да го направите в нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте всички ваши любими фолклорни изпълнители в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички новини и предстоящи премиери в нашия ефир, може да го направите като сложите палец нагоре в нашата официална Facebook страница FanFolk TV с големи букви на латиница. А за всичко ново и предстоящо, включително и събитията и фестивалите, в нашия ефир на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.